Здравейте, аз съм Божидара Пенчева, а вие сте с ефира на Code Fashion TV. Тази вечер на фокус с строителните Оскари. Останете с мен, за да видите най-бляскавото от годишните награди Luxury Property Awards 2023. До мен е госпожа Патриция Кирилова, съорганизатор на бляскавите годишни награди, Оскарите за строителство и водещ на събитието. Добър вечер, много блестите, как се чувствате? Добър вечер, както винаги с рокля на Kiara Fashion, перфектно, като мис България. Разкажете ни как протече подготовката на 13-то издание на тези награди, какви са категориите и участниците тази година? Ми, както винаги, беше много голям екшън, това, което видяхме. Трябваше да се организираме партньорите, които да направят най-добрите номинации, да селектираме пак това, което се случва в страната. А то тази година даже изненадващо, защото до сега не е имало такъв наплив, примерно на търсене на къщи извън в калиградските зони. И това ни беше изненадата на цялата организация и на целият подбор. Ще видите, тази вечер има много комплекси жилищни от къщи в различни зони на страната, не само София, Пловдив, Стара Загора и така нататък. Всяка година избирате кауза, инициатива, която да подкрепите. Тази година на какво се спряхте да бъде каузата на церемонията? Тази година ще подкрепим децата от Националното танцово училище в София. Това е цяла институция, която подготвя танцори, класически, всякакви други видове танци. Децата имат нужда от нов гардероб за тоалетите. Тази вечер ще ги видите с класическите им тоалети, но те имат страшно голямо изобилие от програми и се надяваме да им помогнем и тази кауза също да е толкова успешна. Тя е по идея на Зонта клуб България. Те също са наши гости тази вечер. Ще видите тук тяхното присъствие. И се радваме, че можем и ние да се включим в тяхната кампания. We'll be right back.